капризите на времето след поройните дъждове с Лачище край Арбанаси. Започна и възстановяването на щетите в карловското село Дъбене. Благой Бекриев е там, а от Никол Станкулова ще разберем свършиха ли дъждовете и идват ли вече 30 градусови жеги. Но първо към Благой, възстановиха ли вече откъснати от пороя мост? Здравейте! След като критичната ситуация отмина, бедственото положение все още не е отменено. Третия ден жителите на село Дъбене отводняват къщите си. След като източиха дъждовната вода от домовете си, сега приземните етажи и избините им помещения отново се напълниха с вода. Причината този път са високите подпочвени води. Водата в двора стигаше до тук. И под имела имам избина стая. Започна по-тимела да влиза водата и да ми се пълни стаята. Всяка вещ в дома на Леля Митка е купена с много спестявания и труд. Всеки пороен дъжд обаче и отнема част от имуществото и от живота. С мъка признава, че спасение от водата няма. Цялата стая е съсипана. Мазилката е паднала, дюшумето е изгнило. Всичко отива на вятъра. Всичко, което е... купувано с толкова с мъка и труд, с малкото пари, които сме спестявали. За последните 10 години къщата ѝ се наводнява за четвърти път. До момента не е получила и стотинка от държавата. Комисията вчера ми каза, че имам къде да живея. И настая, ако имам къде да живея, и нямам право на помощ. Ние искахме просто една шахта да се направи тук. Тук близо има на 20-30 метра има шахта, да се сложат 2-3 тръби и да се направи една шахта, която да обира водата. Положението е критично. След всеки изминат ден къщата пада и отива до основи, просто вече няма оправяне. Десетте пострадали домакинства от наводнението в селото трябваше да получат днес парите си от държавата. До обед обаче никой не беше дошъл от социалните в местното кметство. Няма ми вяра вече на никого. Това е... Чакаме днеска, ако не дадат, сигурно пак ще бъдем излъгани. Месеци ще са необходими на пострадалите домакинства, за да възстановят щетите от наводнението. До края на седмицата военните ще изградят на това място тук временен понтонен мост, който да свързва откъснатата махала с селото. Благодарим, информация на Благой Бекриев. А във Велико